Днес Музик Артисимо, онлайн културен спот, ни гостуват двама прекрасни млади музиканти, цигуларката Зорница Иларионова и виолончелиста Атанас Кръстев. Изключително успешна кариера имат и двамата. Всеки има повече от 15 първи награди, извънредни награди. Декември месец беше много труден за хората, занимаващи се с изкуства. Буквално мъртъв месец. Но при вас двамата не беше така. Получихте отличия, започнахте запис на албум, представихте първия си видеоклип. Нека поговорим за него първо. Точно така, в формата на видео, да. Иначе първият ни съвместен концерт беше през месец юли 2020 година на фестивала Дни на музиката в Балабановата къща в Пловдив по покана на госпожа Мила Павлова. Тя беше инициатор на този концерт и на формирането на нашето дуо. Много сме щастливи, че се получи всъщност такъв успешен резултат. И това беше и поводът да решим да запишем албум, към който да има и видеоклип на Хендел Халворсен Пасакалията за цигулка и виолончело. Едно изключително виртуозно, трудно и емблематично произведение в класическия репертуар, на което направихме и този видеоклип. Много благодарности на целия екип, който включва доста хора, разбира се. Ще изброя операторът Михаил Янакиев, постпродукцията и монтажа са на Стойчо Стоянов, артистичен менеджер на проекта беше Маргарита Тошева и огромни благодарности също на Национален фонд Култура, които оказаха много голяма финансова подкрепа за реализирането на този проект. Така че благодаря на всички тях. Видеото е снимано в много необичайна среда. Да. Къде намерихте този декор? Намерихме го в една изоставена хлебна такава фабрика, която вече то си личи, че не се използва от много време насам за такива цели, но е хубаво, че този фон, тази разруха, която цари около нас, докато свирим, така създава една много готина асоциация с всичко това, което се случва около нас в момента, защото непрекъснато падат концерти или въобще за всички хора е много трудно, не само за музикантите, да живеят с тази пандемия, така че ние искахме да покажем, че изкуството може да избуи дори в най-голямата разруха едва ли не. И така смятам, че хубав контраст се получи с това произведение, с парчето, с инструментите, с нас, на фона на тези руини, ако щете, можем да ги наречем. Хубаво преживявам. Дано да има още такива неща, които за в бъдеще да снимаме, тъй като на мен ми е голяма мечта и киното. И в никакъв случай така не ми се остава единствено и само в музиката. Много ми се иска и дано някой режисьор да слуша нашето интервю. Защото смея да кажа, че много ми е голяма мечта да опитам роля в киното. Мисля, че за нас, музикантите, тъй като ние също сме един вид актьори на сцената и често забравяме за това обаче. Потопени в музиката, в нотите, в трудностите на произведението, в пасажите. А всъщност едно музикално изпълнение е като разказ на една история. И смея да кажа, така си мисля поне, че киното, ролята би ти помогнала само да бъдеш още по-освободен, когато свириш, още по-истински в това, което правиш. Така че в никакъв случай не бих искала да заменя музиката с актьорско майсторство или нещо такова. Много съм далече от тази мисъл, но искам да комбинирам и двете.
смятам, че това би развило много неща и в мен и ще ми бъде интересно много. Пасакалия на Хендел е едно от произведенията, които включвате в албума. Може ли да открехнем вратата, кои са другите? Да, Пасакалия определено е едно от нещата. Друго произведение е дуото за Цигулка и чело на Золтан Кодей и също така дуото на Морис Равел. Така че ще има за всеки го по нещо. Решили сме да направим една така разнообразна програма и да обхванем възможно най-много стилове и епохи в музиката. Защото дуото чело и цигулка не е, може би, най-разпространения вариант на камерна музика, но има изключително красиви произведения, които е хубаво да достигнат до повече хора и ние много се радваме, че имаме тази възможност да ги запишем, пък и да ги свирим на живо. Въобще много се радваме, че от дните на музиката в Балабановата къща реално тръгна нашата съвместна колаборация и до ден днешен си върви. Развила се в много кратки срокове. Да, точно. Опитваме се колкото е възможно и на нас ни е много интересно и с вълнение очакваме и следващите записи, които остават да бъдат довършени. Така че... кога очаквате да бъде готов албума и да го представите пред публика? Живот и здраве на пролет, мисля, че може би март, април, май. В един от тези месеци се надявам да имаме възможност да го представим и на публиката. Да, зависи от ситуацията. Точно така, да. Защото не е лесно, се оказва, да намериш и студио в такъв момент, защото непрекъснато нещо става, някъде се затваря, отваря и така нататък, но се надяваме. Въпреки, че отваряме една скоба, въпреки, че тук е място да благодарим, ние имаме изключителен професионалист, тон режисьор в лицето на Павел Стефанов, абсолютно, който прави невъзможното буквално за часове да осъществи записи, които са били изключително важни, необходими и с много висок професионализъм, с огромно желание и любов към нас прави всичко това, така че благодарности към него, който всъщност записва и нашия албум. Ние работим заедно по него и много ни е приятно. Какво се занимавате, освен с записа на албума в момента? Разбрах, че вече преподавате, макар и толкова млади. Вече, да. Зори преподава в музикалното училище, аз също имам ученици там, освен това имам клас в музикалната академия и съм
смея да твърдя, че съм голям щастлив, защото имам страхотни студенти, много работливи, адски талантливи, готини млади хора, с които е прекрасно да се работи. И сега, дай Боже, ще ви покажем резултати от нашата работа, дори дистанционно, защото готвим един виолончелов фестивал след време, Челисимо, който, дай Боже, пак заради пандемията да може да се проведе в най-скоро време. Така че, когато имаме яснота, непременно ще ви държим в течение. И двамата произхождате от семейства на музиканти. Майка на Зорница е Благородна Танева, а на Атанас професор Анатолий Кръстев. Какво е майка ти или баща ти да ти преподават? Точно така. Едновременно ще кажа, че не е лесно, но не е и толкова трудно. Аз смея да твърдя, че през годините ние намерихме един много хубав баланс между връзката баща и син и учител и ученик. И това е една голяма отговорност в един момент, защото ти носиш това име, тази фамилия и просто трябва винаги да си на 100%. При нас с майка ми е имало много така критични моменти, много напрегнати, в спор, в жестока битка. Аз да се наложа, тя от своя страна пък казва: не, трябва да ме слушаш, ако искаш да станеш много добра. Това още в годините, когато бях нейна ученичка в музикалното училище. И така, понеже имам малко по-особен характер на моменти и се опъвах доста, но извода от всичко това беше, че тя е права. И просто е безсмислено всичко останало и всички тези спорове, чудинки и така нататък. Така че наистина в момента към днешна дата се отнасям с изключителен респект, уважение, благодарност към всичко, което ми е дала и така даже мога да кажа, че е била изключително голям герой в тази ситуация да бъде и мой учител, тъй като тя и преподава в музикалното училище. И си представям какво е било на нея, когато е трябвало да се явявам и по изпити пред комисията, пред нейните колеги на международни конкурси и в България, извън България, пък и когато съм се състезавала и с нейни ученици и с учениците на нейни колеги, сигурно е било много тежко за нея. Мога само така да гадая, не мога да си представя дори. Опитвам се, но така, много благодаря за всичко, което ми е дала, защото то е много и това беше една много голяма подготовка пък за следващата стъпка, когато трябваше да ме приеме Захар Брон в Мадрид и там битката беше още по-сериозна, тъй като Наско добре знае какви са изискванията и конкуренцията, за да се постъпи в такова елитно училище като колежа Кралица София в Испания. Обикновено за един такъв конкурс се явяват над 40 човека и обикновено приемат не повече от 3-4 за година. Максимум, да, нови студенти. Така че това беше една много добра подготовка пък за следващото стъпало. И без тази професионална работа от страна на нашите педагози в музикалното училище в София, Любомир Пипков, не мисля, че бихме могли да имаме този успех по-нататък. Ясно е, че да свириш на музикален инструмент, особено струнен, иска много жертви, всеки ден работа. Бих казала, че дори е тежък физически труд. Какво ви е коствало? Да, аз много обичам да го сравнявам свирането, ежедневното ни упражнение с едни спортисти, с едни атлети, които по същия начин ние не трябва да излизаме от форма всеки ден, няма почивка, няма почивни дни, няма събота и неделя. И да, и тази самодисциплина, защото в повечето случаи, 99,9% от времето, ти сам си шеф и сам си определяш работното време. Дори мога да добавя, че аз съм израснала и в семейство с спортисти. Войчо ми е така от големите имена в футбола, Лъчезар Танев. Дядо ми, неговия баща, също е бил много години треньор по футбол на Спартак Плевен. И съм имала възможност да израсна в такова семейство. Отделно пък живота ме срещна и с легендарната Нешка Робева,
с която направихме и проект турне през 2017 година, декември месец. Беше паметно събитие. Да, но наистина това е абсолютно така, но наистина за да постигнеш най-големи резултати, то е ясно, че човек трябва да прави големи жертви. Още от деца си спомням, живеехме пред една градинка Свети Георги и аз виждам как малък се упражнявам. Цялата ми компания приятели се събира за матч. И вече се звъни на звънец, тогава още нямахме GSM и нали, айде слизай тук, че ни трябва още един бързо. Аз имам още 40 минути да си досвиря. И вече такъв свири и ги гледам, даже гледам колко е резултата вече, докато свиря. Свършвам си работата и излизам. Това, аз много съм благодарен на родителите ми, че точно това... Никога не са ме лишавали от това да играя или нали, нещо да нямам детство и само да свиря, но много хубаво разпределихме нещата, че първо работата се свършва, после футбол. Да, после матч. Открих с времето, че понеже ние непрекъснато свирим, седнали сме, стола е различен, ти стоиш и нормално в някакъв момент нещо някъде те заболи. Лично за себе си аз съм намерил, че чрез спорта и то така усилено, някакси да чукам на дърво, се предпазвам от такива работи все още, защото просто е така едно здраво тяло винаги помага, защото все пак това е тежък физически труд, каквото и да го говорим. По много часове на ден седиш, движиш се, така че ходене в планина, излизане, тренировки, фитнес дори е изключително важно, тичане в парка. Всичките тия работи са много важни. Мене много дълго време така съм се срещал с тезата, че един музикант не трябва да спортува, за да не си прецака нещо ръцете или така нататък. Но излиза, че обратното. И това е изключително важно още от ранна детска възраст да се обединят двете неща.
кажем няколко думи за наградите, които получихте през последните месеци. Зорница има отличие от международния конкурс в Охрид, от международния конкурс в Москва. Точно така, случиха се много наскоро тези неща и сравнително в близък период, един до друг. В момента заради пандемията повечето от конкурсите се провеждат онлайн и с записи се участва в тях. По-лесно или по-трудно е да се явиш на конкурс онлайн? Точно това коментирахме с майка ми преди няколко дни, че всъщност е по-трудно. Защото първо се явяват, участват повече брой кандидати, тъй като не се налага да се пътува и това спестява много средства финансови. Отделно от това всеки е направил, вярвам, достатъчно добри записи. Тъй като на конкурс някога може нещо да не се получи, да не ти е ден. Докато когато правиш запис, имаш възможност да го направиш много качествено. Така че смятам, това е по-трудният начин, тъй като всеки е добре подготвен, всеки е направил много хубави записи, конкуренцията става по-голяма, тъй като да си пуснеш записа е по-лесно, отколкото да пътуваш и да отидеш на място. Някога нямаш и възможност, тъй като имаш и други ангажименти, не се получава. Това е начин всеки да може да участва. И мисля, че така, да, имах успешни неща в Охрид, в Москва, изключително признание, тъй като в журито бяха преподаватели от Московска консерватория, от Япония също така и от консерваторията на Санкт-Петербург, което е, знаем, Русия е един много сериозен и много голям център за класическа музика и много се зарадвах, когато разбрах, че съм получила първа награда в моята категория до 35 години. Отделно от това, ден по-късно пък пристигна друго известие от конкурса в Париж, Леополд Белан, който е всъщност най-стария френски курс за музиканти и бях изненадана да знам, че всъщност този конкурс са го печелили имена като Огустен Дюме, Жанет Невио, Мишел Люгран, пианист. Първия победител всъщност на този конкурс е бил композитора Оливие Месиен. Там участвах в дуо с моята пианистка Мартина Табакова и наистина не успях да повярвам, че журито ни е присъдило първа награда с абсолютно единодушие. Отново с Мартина Табакова спечелихте наградата Музикант на годината, категория ансамбъл. Точно така. Благодарим на публиката, разбира се, за тази награда, тъй като смятам, че наградите от конкурси са много ценни, но там все пак има някаква аритметика, присъжда ги жури, субективно е. Докато наградата от публиката винаги е нещо много, много ценно, тъй като тя се присъжда може би по един искрен, непринуден начин. Няма как да излъжеш една цяла публика. Или те харесват, или не те харесват. Така че с изключителна признателност и благодарност съм специално към тази награда. Още един българин беше отличен на конкурса в Москва. Виктор Теодосиев, Валдхорна, получи първа награда сред всички духови инструменти в възрастовата категория 14-17 години. Поздравления, голям успех, действително. И така много съм щастлива, че българите бяха толкова силно отличени. Именно в Москва, където е, може би, най-трудно.
Атанас. Похвалете се вие. Ще пробвам, но въпросът е, че това, което тя каза за записите, наистина много е странно да се явиш на конкурс с записи, защото за мен конкурс е точно... Аз обожавам този адреналин. Това как... И самото общуване с другите участници винаги ми е било изключително приятно, като замина някъде на голям конкурс и има толкова много добри инструменталисти на твоята възраст около тебе и се събираме и си говориме и въобще е една страхотна атмосфера. Да, живия контакт е нещо безценно, аз почвам да го осъзнавам все повече и повече. Според мен е много по-трудно с запис, защото да, верно, там можеш евентуално да направиш втори или трети дубъл или нещо и така нататък, докато на конкурс излизаш веднъж и това е. Но за мен е точно този адреналин и това усещане за момента, в който ти излизаш и сега си ти и цялата тази подготовка се свежда в този момент. Мен това най-много ми е харесвало. Просто тези силни усещания. Мога само да го сравня, миналата година ми се случи за първи път да скоча с парашут и точно този адреналин, може би само на конкурс и като скачаш от самолета, реално може да се сравнят двете неща. Така че да, награди е имало доста през годините. За мен е най-голямата награда от един конкурс е подготовката и израстването, реално погледнато. Защото да, това, че ще спечелваш първа награда е много голямо признание за труда ти и ти дава увереност и самочувствие, но реално погледнато този труд и това натоварване, което изпитваш там на сцената, е нещо, което най-много си струва, защото просто ти изхвърля много нива нагоре като музикант. Така че, да, аз затова наистина на конкурсите гледам просто с едно око, което е, че те са адски необходими за абсолютно всички и човек дори да си мисли, че не харесва това да се явява по конкурси, трябва да го преодолее и да се пуска колкото може пъти и непрекъснато, защото това е един от най-добрите начини да израснеш. Поне при мен съм наблюдавала, че ми е било изключително трудно момента преди да изляза на сцената на много сериозни конкурси. И съм си казвала, дори майка ми ме караше в книжките, понеже на всеки конкурс правят книжка с участниците, репертуара, който ще изпълняват и така. И във всяка книжка на последната страница аз пишех послание, че това е абсолютно последния конкурс, на който аз се явявам и никога повече няма да си причина това усещане. До следващата книжка, в която пише абсолютно същото. И така те вече станаха много такива. Но интересното, което осъзнах е, че да, в този момент искаш да избягаш, ако можеш да се изпариш и да не си там. Но всъщност преодолявайки това нещо, преминавайки, проявявайки тази сила, да преминеш през тази сцена, след това то става като един вид като наркотик и в момента, в който приключи състезанието, ти си казваш, искам пак, кога е следващия, искам отново да се ява на конкурс. Много е особено чувството и действително е така екстремно, както Наско каза, че следно скачаме от самолет. Да. Но да, много ни е дало и все още продължаваме да се явяваме по конкурси. Има още няколко години, в които бихме могли да бъдем състезатели, ако може така да се каже, въпреки че аз също смятам, че тези форуми по-скоро трябва да се възприемат като среща на талантливи музиканти, артисти, изпълнители, които всеки със собствения си облик, прочит на едно произведение, интерпретация, да застане на сцената и да поднесе собствената гледна точка за музиката. То е място за споделяне. Място за споделяне именно, а не състезание и всеки да гледа ожесточено другия и да мислиш, че всички са твои конкуренти. Това е много погрешно, защото в крайна сметка, когато конкурсът приключи, вече всички сме приятели и много често свирим заедно, срещаме се на различни места, конкурси, фестивали. И някак си всичко това много ти дава. Хората, срещите, музикантите, партньорите, с които свириш.
И е хубаво, ако може и тези, които сега тръгват, нашите ученици, малките деца, на които им предстои този изключително труден, дълъг път, ако могат, не сега веднага, защото това отнема време да преосмислиш нещата и да имаш тази гледна точка. На нас също не ни е било лесно да стигнем до този извод, разбира се, но може би ако се опитат от сега да гледат на конкурса по този начин, вярвам, че ще им бъде много по-лесно и психически, и всякак. Аз много обичам преди да изляза на сцена, не само за конкурси, на концерти, но не точно на конкурс, как съм се справил в последно време с това, просто да искаш да удари един гръм и да се свърши. По-скоро това се получи, когато имах честта и възможността за първи път аз да бъда жури в конкурс преди 2 години. И това е изключително отговорна и трудна работа, защото тогава си спомням, той беше в Хърватска този конкурс. Графика ни беше някакъв космически, ни бях сложили от 8 сутринта до 7 вечерта, почти нон-стоп да слушаме всякакви групи възрастови млади челисти. И ти в един момент слушаш много внимателно, но и ние сме хора и започваме да се уморяваме. И затова ти стоиш и се мъчиш тази концентрация да я задържиш, защото не може да се разсейваш. Този човек сега излиза за 10 минути, 15, 20 да ти свири и ти не можеш да се разсееш този момент, защото това е неговия момент, който той се е подготвил месеци наред и ти му го дължиш това нещо. И си дадох сметка как от време на време, дори в най-уморителните моменти, излизаше някой изключително талантлив млад човек, който просто засвира и ти си сам се заслушваш и забравяш, че си уморен или че е такова. И точно това си казах. Значи, когато излизаш, ти не излизаш да се покажеш, че си най-добрия или така нататък, а просто дори на журито тези бедни хора, дето слушат от 10 часа едно и също произведение за 50 път, примерно, ти така трябва да го изсвириш, че те да забравят, че са го чували вече 49 пъти преди това и да им е приятно просто да чуят тази музика. И тогава в смисъл всичко си идва на мястото, реално погледнато. И това е смисъла. Абсолютно. Да. В крайна сметка и на конкурса, и на концерта едно е нещото, което ни събира и ни обединява, и това е музиката. По всичко изглежда, че вашите ученици имат късмет с вас. Мерси много, надяваме се. Правим всичко възможно. Дано да е така и всъщност ние също се учим от тях в момента, тъй като да си добър изпълнител е едно, да си добър педагог е нещо съвсем различно и добре, че са нашите родители близо до нас, които много ни съветват, много ни помагат и в педагогическия път, тъй като за мен винаги е било лесно да работя с хора, които са подготвени, които вече са научени и свират по-сериозните произведения. Но да тръгнеш да изграждаш едно дете е голямо предизвикателство, което дори самата аз, която съм дъщеря на човек, който се занимава предимно с деца, аз самата все още не си позволявам и някак си нямам смелостта да поема едно малко дете, тъй като ти си изключително отговорен за това как ще бъде поставено, как ще му работи апарата и са много малко хората и в България, и смея да кажа и по света, които знаят как да работят с децата. Така че тези хора са изключително ценни. Това са като лекарите едва ли не. Ние имаме такава нужда от тях и много трябва да ги ценим и да ги пазим. Като още един родител буквално за едно. Точно така, абсолютно. Като един родител и така отговорност има. В музикалното училище в София има много такива хора. Повечето от тях са по-възрастни и лично аз, ако имам някакси правото да определя кой да работи и кой да не работи или как да бъде въобще разпределена работата, бих оставила възрастните хора до момента, до който те се чувстват пълноценни, докато имат силите и възможността да предават знанията си на още и още поколения, които идват. Бих оставила тези хора на работа, защото те са страшно важни, ценни, знаещи, можещи, вече с целия опит и много лесно и бързо преодоляват абсолютно всички проблеми. Така че да, и ние сме млади хора, трябва да поемем по своя път. Разбира се, трябва да навлезем в професията, в нещата, но предимство според мен има тези, които знаят и могат.
Благодаря ви. Пожелавам ви в най-скоро време да имате срещи на живо с публиката и пълни концертни зали. Да, имаме за сега. Се вълнуваме. Задават се някакви неща и дай Боже да са толкова, че едвам да не мога да ги поемем вече. Да продължава така, да има концерти, хората да идват в залата, да са щастливи от това, което ние можем да им дадем. И то е взаимен процес. И те ни дават много, и ние на тях. Така че дано да има такива срещи повече през тази година.